колко е? Добре дошли на третия национален младежки конкурс за популярна песен 15 лета, който се провежда под патронажа на вице-президента на Република България, госпожа Маргарита Попова. Организатор на конкурса е Сдружение 15 лета с съорганизатори Община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, град Хисаря, Средно-общообразователно училище Христо Смирненски, град Хисаря. В четирите направления на конкурса ще вземат участие над 450 участници. С нелеката задача да определи кои са най-добрите ще се заеме уважаемото жури състав. Председател Мими Иванова е една от най-видните български поп и рок изпълнителки. Господин Развигор Попов, който в момента е сред нас, Мими знаете, че журира в малка зала. Музикант, композитор и аранжор. Госпожа Майя Райкова, продуцент на българска поп, рок и джаз музика, Българско национално радио. Господин Валери Костов, музикант, композитор и аранжор. Госпожа Илияна Червенакова, доктор, главен асистент в катедра музика в Пловдивския университет, Паисий Хилендарски. Господин Николай Гешев, диригент на Биг Бенд, град Пловдив. Господин Гешев, предполагам много от вас си спомнят, че започна кариерата си именно в град Хисаря, в Общински център за работа с деца, така че самият той има един сантимент към Хисар. Госпожа Вяра Сотирова, музикален експерт, съавтор на учебниците по музика на издателството Просвета. Всички ученици, това е госпожа Сотирова, учите по нейните учебници. Да, заслужава аплодисменти. И една от най-младите, най-перспективните и най-гласовити и харизматични български поп-изпълнители Антония Маркова. Своя фаворит ще излъчи тесто жури, членове на които са представители на средното образователно училище, са организатори на конкурса с председател господин Мартин Недев. Те ще имат тежката и най-лека задача да изберат своите фаворити. А сега официалното откриване ще направи инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря. Тя ще отправи приветствие към участници и гости. Честит празник на всички! Днес е освен празник на труда, празник на песента, на музиката и на радостта. За мен е удоволствие да мога да ви поздравя за трета поредна година с добре дошли в нашия хубав град. Града, освен че е спа-дестинация и спа-резиденция на Балканите, също така е иновативен град за 2014 година, а последната награда, която спечелихме, е най-зелен град на България за 2014. Надявам се, освен да пеете и да се радвате в тези зали, да имате време да посетите града и да му се порадвате. Искам да пожелая на всички ползотворна работа, нека се състезават децата, но и да се радват, да пеят, да се забавляват, да бъдат щастливи, да доставят радост не само на себе си, но и на публиката. Успех на всички! Всички знаете, че нашия конкурс е много динамичен и постоянно се стремим да правим промени и развитие. Тази година има няколко нововъведения и всички, които присъстват тук, ще ги чуете. Във всяка една от възрастовите групи, журито ще избере по един носител на голямата награда, който ще бъде отличен с статуетка и парична награда. С оглед на големия брой участници в двете паралелни журиращи комисии, наред с определянето на всички лауреати, журито ще има още една задача, която хич няма да бъде лесна. Те ще трябва да номинират само по двама изпълнители в двете направления, без значение от това в коя възрастова група са те. Носителите на гран-при ще бъдат излъчени на гала-концерта в суперфинал, в който всички избрани ще пеят по една песен. Значи всичко това знаете, че ще се случи на 14 часа на 3 в неделя. Ще бъде нещо наистина уникално и много хубаво. Ще може да чуете избора на журито. Като номинираните в направление с песните на Мими и Развигор пеят задължително песента от репертуара на Мими, или създадена от Развигор Попов, а номинираните в направление 15 лета изпълняват една от двете си песни по избор. От тях журито в пълния му състав ще определи носителят на гран-при и в двете направления.
Това беше по организационната и по час и по откриването, а сега имам удоволствието да ви представя носителите на Гран При 2014 година в направление с песните на Мими Развигор. Това е песента, която донесе три големи награди. Квартет Розов свят Гран При в направление с песните на Мими Развигор. Валери Костов Гран При за нов аранжимент в направление Ние песента и господин Веселин Бошков, музикален педагог на 15 туалета 2014. Нека да посрещнем четирите очарователни дами от квартет Розов свят Гран Стара Загора. Вярвай, мамо, ще изпълня песента от репертуара на Мими. I was one.
за откриването ще чуем фаворита на публиката. Аплодисменти за Йоан Симеонов. Носител на наградата любимец на публиката в многогодишния конкурс 15 балета. Аплодисменти за Йоан. Designed to be the finest, one of his kinds. Filled up with sweets, can't sleep. Bad cheeks, can't feel my feet. My self-confidence keeps a status quo for me. Breathe till you sleep, see you're complete. Treat yourself like a sheep to the leaf. And this beast till I try to achieve. Till I apply pressure from my teeth. Really eat, really see, really breathe. Really keep myself a feet. For me, it's a thing I miss. Not a goal, I'm full of beats. It's the wish disc, you for a lot of skin. For me, kiss ain't sitting in the place with my wildlife fading under pace in the wild rock. I fight to life, right? Cause I don't play, I just stay in the same motherfucking place. Cause the race chase goes in my trace. Cause I turn the fucking page, break out of cage. Cause I don't wait to get to a freeze of the team that chain. Cause ain't no time to be late. I got 5 days through the stage. Hit my age through the stage day. And it's why I've been waiting for the way to wait. Waiting for me, yeah, I can't place for them. Let's see, that part of haters, please free us, baby. Ain't no right age for the stage day. Yeah, that's why I'm there to wait for the way to be. Waiting for me, yeah, I can't place for the MC. That part of haters, please free us, baby. Yeah.
армии.